имам чувството, че имам отбор на гей мъже. И те са, нали, те са зад мене. Искам да ти кажа, че като една новоизлюпена реалити звезда ще имаш нужда от минимум отбор гей мъже. Нали? Така че си много добре подготвена. Аз я имах. Да. Те ме подкрепят. Те са просто уникални хора. Не мога да... Дори не мога да разкажа колкото искам. Аз постоянно излизам с тях на гей барове. Даже ми е по-приятно на гей бар, отколкото на другите, защото никой няма да ме закача там. Мога да си твърквам, мога да се обличам както си искам. Има комплименти, пак има безплатни питиета, дори за жените. Има hot dance. Има hot dance, има drag shows, има всичко. Просто е толкова хубаво, че... И това искам да кажа, че съм отворена жена, нали? Аз мога да се разбера с всички, дори човек, който не е гей. Аз също имам няколко приятели, които не са.